Здравейте хора, аз съм Сашо и днес ще играем една игра, която се казва Will You Press the Button. Казват ти нещо, например ти можеш да летиш, обаче ще трябва да ядеш 30 банана на ден. Да, това го видях от клипа на Пресли, ето от Рит. Ще има линк за канала му в описанието. И нека да започваме. Можеш да правиш нещо. You can cure every disease in world. You died from one. Това умираш от едно, обаче можеш да правиш нещо на света. Но да умра отведнъж. Аз не бих го натиснал. Cupid, защото не го разбрах. To make loads of money. Правиш много пари, като правиш метамфетамини. Мисля, че мета е метамфетамини. За да платиш за хапчетата ти, за рак. И в бъдещето да помагаш на семейството ти. Или знаеш какво се случва. Аз бих го направил, за да помогна на семейството ми. Не ми пука за другите хора, но лично за мен аз бих си спасил семейството и да... Не, това нали, не бих го направил, но предпочитам това, отколкото да умра от рак и семейството ми да умре. Сега си лидера Просперус, не знам какво е това, country, някаква държава. Така, аз няма да ви ги превеждам тея, защото не знам точно думата за това, обаче знам какво означава и аз ще натисна бутона, нали, така искам аз. Ако можете да си четете на английски, си ги четете и си ги превеждате, но аз няма да превеждам. You are a superhuman, immune to dice and can regrow limbs. You are the most disgusting looking thing on the face. Не, това няма да го натисна никога. You would be extremely gorgeous. You would be sterile. Ще го натисна. 58% са го натиснали, 42% не са. Your favorite sports team becomes the best in the world at their sport. Your team becomes hated by all other teams and you will be called a bandwagoner. Не, това няма да го натисна. Нали, надявам се да можете да си ги превеждате. Но аз съжалявам, няма да ги превеждам. To get there you have to pull out 4 of your own teeth. Лично аз не харесвам покемони, аз си харесвам нали, обичам си зъбите, няма как да ям без 4 зъба и няма да го натисна. 52 не са го натиснали, 48 са го натиснали. Това ще ви го преведа. Имаш 3 желания. И врагът ти взима двойно това, което си пожелал. Не, това няма да го натисна. Знаеш колко ми дреме, че ще имам 3 желания. Ти може да си пожелаш той да умре. И така той, ако се прероди, може да умре пак. Да. Get all your wishes fulfilled. Всичките ти желания ще се сбъднат, но няма да те направи щастлив. Не обичам да имам нещо и да не съм щастлив. Например, аз имам Counter-Strike и съм си щастлив, играя си с нея, играя си на бръвчет ми. Имам YouTube канал, щастлив съм. Но това няма да го натисна. Ето тук виждате процентите. You can survive any. Можеш да оцелееш всяко едно бедствие, но
Държавата, в която живееш, ще бъде ударена с такава бомба. Не бомба, nuclear blast. Това е онзи отровния въздух ли, дето идва от... Абе да, ще умрат много хора, ама ти ще оцелееш. Аз не искам хората да умират заради мен. Така, you can have a pet whatever for the rest of your life and it's trained well, healthy and the best pet ever. Ще мога да имам най-доброто животно, което искам. То ще бъде тренирано, ще бъде здраво и няма да умре, докато аз не умра. Но къщата ли ще е пълна от sweaty summer rest. Къщата ти ще е пълна с потни такива сумоборци през цялото време. Да имам куче, не. Да, това е нормално. Кой иска потни дебели бебета с гащи да му удрят по пода и да викат там, дет крещят, нали, памперсите ред. Your skin changes color according to your emotions. Кожата ти си променя цвета според емоциите ти, но не можеш да общуваш по никакъв друг начин. Не. 70% са го натиснали, разбира се. Можеш да променяш времето, нали, колко топло е навънка, колко е студено, дали ще вали, дали ще има градушка, дали ще има торнадо. Но ще бъдеш ударен от светкавица, използвайки силата си. Да умра, защото съм контролирал въздуха. Да, защото аз мога да контролирам въздух, мога да контролирам светкавицата, да не ме удари, нали? Аз контролирам времето. You gain the power to hear people's thoughts. Можеш да чуваш мислите на хората, но you can only hear their negative thoughts. Но можеш да чуваш само техните лоши мисли. Би го натиснал, защото, примерно, ако някой си мисли нещо лошо за мен, например, че не се обличам добре, например, нали, не знам това дали е истина, че не се обличам добре и аз мога да си променя стила на дрехите. Half-Life 3 се released with a great storyline, but the gameplay is awful. Half-Life 3 е пусната с много хубава история, обаче играенето е ужасно. Не бих натиснал това. Може да има интересна история, обаче да я играеш трудно и да ти е гадно, някакво такова контролите да са гадни. Не. You get to play your favorite характер in a book to movie adaptation. Играеш любимият ти характер от някоя книга или филм. Но да беше like the book, това не го разбирам, не бих го натиснал. Още един въпрос и свършвам с епизода. Взимаш $50,000, но някой, който не знаеш кой е, ще умре. Дали познаваш добре съседа ти? Съседа ми ще умре и ще имам $50,000. Това е малко трудно. Не искам съседите ми да му умират. Това е малко труден избор. Какво ще направя с $50,000? Това са само към 800 лева. 80,000 лева. И с 80,000 лева какво? Ще купа един апартамент, една кола. Не бих.
Добре. Хора, това беше от клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, натиснете лайк бутона. Напишете коментар дали искате още такива клипове. И се абонирайте за още. Това беше от мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!